Добър ден на всички! Искам да благодаря на всички присъстващи, че отделихте от вашето ценно време, за да присъствате на поредната наша информационна среща, която се провежда в град Раковски. Това не е трета сесия, така да го нарека, от информационни срещи по всички населени места. Целта на срещата е да представим мярка 311 – разнообразяване към неземеделски дейности, 312 – подкрепа за създаване и развитие на микропредприятия и мярка 323 – опазване и подобряване на селското наследство. Тези мерки са включени в нашата стратегия за местно развитие, която е одобрена през месец октомври. Тогава беше подписан тристранен договор с Министерство на земеделието и храните, Държавен фонд земеделие и Сдружение местна инициативна група за безвъзмездна финансова помощ в размер на 3 милиона 860 хиляди лева, от които 760 хиляди са за управление на местната инициативна група, придобиване на умения и постигане на обществена активност на територията на община Раковски и 3 милиона 104 хиляди, които са предвидени за безвъзмездна финансова помощ за потенциални бенефициенти, които живеят и развиват дейност на територията на община Раковски. Това е основната дейност на нашето сдружение, да откриваме обяви, покани за кандидатстване и да набираме проекти за финансиране. За тези, които не ме познават, се казва Мария Гиева, изпълнителен директор на сдружението. До мен е Рангел Матански, който е експерт по прилагане дейностите на стратегията за местно развитие. Елена Райкова, нашия счетоводител. А сега ще дам думата на Рангел, за да представи малко повече информация за мярка 311 и 312, които са основно за неземеделски дейности. Здравейте от мен. Аз ще имам удоволствието наистина да ви представя две мерки, които са изцяло свързани с дейности, които са различни от земеделие и от преработвателна промишленост. Говорим за хранително-преработвателна промишленост. Значи, двете мерки, както казахме, имат обща допустима дейност. Това е неземеделска дейност, като тук се включват всякакви инвестиции. Разликата между двете мерки е, че по мярка 311 допустимите кандидати трябва да са земеделски производители, а по 312 са всички останали, които не са земеделски производители. Значи по 311 мярка има още допълнителни изисквания. Кандидатите трябва да са регистрирани по търговския закон или закона за кооперациите и трябва да имат съответно седалище на територията на община Раковски или клон със седалище, като когато е клон, изискването за фирмата майка да има седалище на територията на община Раковски също важи. Трябва да са микро, малки или средни предприятия и да имат приход минимум 50% от земеделска дейност от предходната година. Също така, те трябва да са вписани в търговския регистър към агенцията по вписванията. Искам да поясня, че дейностите, които се финансира по тази мерка и по всички мерки в стратегията на местна инициативна група Раковски, трябва да се изпълняват на територията на община Раковски. Освен, че бенефициентите трябва да са съответно от територията, но и дейностите по проектите, както споменахме, трябва да са на територията на община Раковски. Общия разполагаем бюджет по тази мерка е 239 500 лева, като минималната стойност на проектите е 5000 евро. Минималната стойност е 5000 евро, а максималната е 100 000 евро. Приема започва на 2 юли тази година и приключва на 28 септември 2012 година. Размера на финансовата помощ е 70% от одобрените разходи, а когато се отнася за проекти за производство на и продажба на енергия от възобновяеми енергоисточници, интензитета е 80%. Допустими разходи. На първо място е изграждане, реконструкция или ремонт на сгради или помещения и друга недвижима собственост, закупване на транспортни средства за неземеделска дейност, пряко свързани с дейността на кандидата, закупване на машини, съоръжения и оборудване, включително и компютърен софтуер, закупване на коне за неземеделски дейности, както споменахме, тук земеделието е изцяло изключено, и общи разходи, свързани с проектите, като тук са консултантски услуги,
разработване на продукти, разработване и разпространение на рекламни и информационни материали и други. Значи това беше мярка 311, която беше за земеделски производители, които искат да разнообразят дейността си с неземеделска дейност. Следващата мярка е мярка 312, като допустими дейности тук също са неземеделски, но кандидатите трябва да отговарят на следните условия. Те трябва да са микропредприятия, което означава до 10 човека персонал и до 2 милиона евро оборот на година. Трябва да имат също седалище на територията на община Раковски, а за физическите лица трябва да са по адресна карта тук. Като допустимите кандидати в случая могат да бъдат и физически лица, но те трябва да са регистрирани по закона за занаятите и могат да кандидатстват за дейност, която съответно са регистрирани. Единствено за тази дейност. Другите допустими кандидати са еднолични търговци и юридически лица. Те трябва да са регистрирани по търговския закон или закона за кооперациите. Също така, ЕТ-тата и юридическите лица трябва да са вписани в търговския регистър към агенцията по вписванията. Също друго основно изискване е те да не са регистрирани като земеделски производители. Разполагаемият бюджет за този прием е 239 500 лева, като минималната стойност на проектите е 2000 евро, а максималната 100 000 евро. Приема също от 2 юли до 28 септември. Интензитета на помощта отново е 70% от допустимите одобрени разходи, а за възобновяеми енергоисточници 80%. Това е по 311 и 312 мярка. Благодаря за вниманието. Сега ще ви представя мярка 323 опазване и подобряване на селското наследство, която е много интересна, тъй като предлага различни възможности за популяризиране на материалното и нематериално културно наследство. При нея е много широк обхвата на допустимите кандидати, освен всички юридически лица с нестопанска цел. Допустими кандидати са община Раковски, земеделски производители, местни поделения на вероизповедания и физически лица. Основни цели, които са заложени, са съхраняване, обновяване, модернизиране на културната инфраструктура и търсене на съвременни форми и начини за популяризиране на живото нематериално културно наследство. Допустими дейности тук са дейности за опазване и възстановяване на селския пейзаж, възстановяване или добавяне на характерни елементи от селския ландшафт, премахване на твърди битови отпадъци, инвестиции насочени към материалното културно наследство, реконструкция на сгради с културно значение, създаване, обогатяване на сбирки, исторически, етнографски, също инвестиции в оборудване, обзавеждане на сгради от културно значение, а инвестициите свързани с нематериалното културно наследство могат да бъдат, примерно, проучвания, изработване на материали във връзка с документиране на изследване на елементи от нематериалното културно наследство. Тук могат да бъдат създадени филми, които да популяризират нашата община, да бъдат издадени книги и